Като гладно дете, молещо за храна, така ще се молиш, молиш да ти простя. Колко години, колко ли пропиля, има ли смисъл, питам те пак сега. Ще ме настигнеш ли, ако ти кажа, че на таксито си качвам багажа, че последно имаш ме? Ще извикаш ли спри, без да се чудиш, ако усетиш, че вече ме губиш, че последно имаш ме?